Погледни краставиците си сега, в края на юли, когато лехата изглежда уморена и плодовете спират да се завързват един след друг, и си кажи честно. Смяташ ли, че сезонът просто е свършил? Повечето градинари в този момент правят точно това. Поглеждат пожълтелите листа, броят последните 3-4 краставички, които висят вяло на лозата, и се примиряват. Казват си: юни беше добър, юли мина, август е за другото. И оставят лехата празна до есента, докато съседът продължава да бере кофа след кофа, чак до октомври. Чувствал ли си това? Онова тихо примирение, което изглежда като мъдрост, но всъщност е просто незнание. Ти не си виноват за това. Никой не ти е казал, че краставицата не умира от старост в края на юли, а умира от глад. Плитките и корени изгарят в горещата повърхност на почва, хранителните вещества в горния слой се изчерпват и растението просто спира да работи. Не защото е свършило времето му, а защото никой не е изградил здрав фундамент под него още в деня на засаждането. Това знание е съществувало и се е предавало от уста на уста в старите градини. Просто никой не е печелил пари от него. Затова никой не го е рекламирал. Не го е слагал на опаковка, не го е продавал в агроаптеката. Спомни си дядовата градина. Имало ли е там краставици, по-едри, по-дълготрайни от твоите, при по-малко химия, при по-стара земя, при по-малко грижи по книга? Ако да, дядо ти е знаел нещо, което агроаптеката не иска да знаеш. Днес ще ти кажа точно какво е това нещо. Конкретно, без латински думи, без умни термини. Ще разбереш защо краставицата спира да ражда в края на юли и какво точно се случва под земята, когато поставиш едно парченце прясна мая в лунката при засаждане. Ще разбереш защо трябва да е мокра мая, а не суха, и каква е разликата между третираните и нетретираните растения след 2 месеца. И ще получиш протокол от 5 стъпки с точни количества, така че да знаеш какво да направиш утре сутринта. Но преди протокола трябва да ти покажа нещо важно. Защото 9 от 10, чули за метода с маята, правят точно грешката, при която всичко работи обратно. Грешката изглежда напълно логична, усеща се като правилно действие и точно за това е толкова коварна. Дочети до края. Там е грешката. Сега нека видим колко те е струвало незнанието. Не в абстрактни думи, а в левове. Синтетичен вкоренител от онези флакончета с розова течност в агроаптеката струва между 15 и 20 лева за сезон. Поливаш с него при засаждане, коренчетата поникват добре, но след 6 седмици растението пак спира да расте, защото вкоренителят е дал бърз старт, а не е изградил дълбока коренова система, която да храни растението до мраза. Водоразтворими торове за вегетация и плодообразуване, онези сини или бели кристали, които разтваряш в кофата, струват между 20 и 30 лева за сезон. Торяш редовно, листата са зелени, но в юлската жега горният почвен слой изсъхва за часове и торът просто се изпарява заедно с водата, без да стигне до корена. Замисли се. Плащаш за тор, а той изчезва с парата. Фунгицид срещу кореново гниене, защото в края на юли краставиците неизбежно започват да увяхват. И ти тичаш за химия. Струва между 15 и 25 лева. Пръскаш, помага за 2 седмици. После проблемът се връща, защото не си лекувал причината, а само симптома. Сложи всичко заедно и излиза между 50 и 75 лева за 20 корена краставици на сезон. И пак получаваш празна леха в края на юли. Биологичният път. 2 купчета прясна мая от хранителния магазин по 42 грама всяко струват около лев и 50 стотинки. Дървесна пепел от печката, ако имаш, е безплатна, а компост от собствения компостник е безплатен. Общо под 2 лева за целия сезон. Под 2 лева срещу 75 и резултатът с маята е по-добър. Усещаш ли нещо нередно в тази сметка? И тогава идва въпросът, който трябва да те накара да се замислиш. Ако това знание съществува, ако е ефтино, ако работи, защо никой не ти го е казал досега? Отговорът е в историята на един човек и когато я чуеш, ще разбереш всичко. Ще ти покажа обаче нещо преди тази история. Защото има грешка, която изглежда като правилно действие и ако я направиш, ще видиш как в края на август завръзките на краставиците ти започват да падат.
Не бавно, а за 3 дни, пред очите ти, без видима причина. Ще мислиш, че е болест, ще мислиш, че е жегата, ще мислиш, че е всичко друго, освен грешката, която си направил в деня на засаждането. Дочети до края, там е обяснението. Сега историята. Беше 1968 година. Опит на земеделска станция край Пловдив. Агрономът Стоян Велчев работеше там от 8 години като ръководител на опитния участък за зеленчуци. Не беше известен човек, не беше учен с титли, беше практик. Човек, който прекарваше повече часове на колене в лехите, отколкото зад бюрото. Велчев беше забелязал нещо, което го дразнеше от години. Краставиците на опитната станция, при всичките торове и грижи, спираха да раждат в края на юли, точно като тези на всеки обикновен градинар. Но имаше едно изключение. В края на стопанството, до старата компостна яма, растяха няколко диви краставици. Самозасели се от предишния сезон, без никакъв тор, без никаква грижа. И те раждаха чак до октомври. Всяка година, без изключение. Забелязал ли си нещо подобно в собствената си градина? Велчев прекара 2 сезона в наблюдения. Взимаше проби от почвата около дивите краставици и от почвата на опитните лехи. Разликата беше в микробиологичния живот на почвата. Около дивите краставици, близо до компостната яма, почвата кипеше от микроорганизми, включително от дрожди, естествено присъстващи в зрелия компост. Тези дрожди произвеждаха вещества, които карат корена да расте надолу, дълбоко, далеч от горещата повърхност. Велчев направи опит. Взе 20 лехи, в 10 от тях постави при засаждане парченце прясна хлебна мая заедно с компост, а другите 10 засади по стандартния начин с минерален тор. Водеше точни записи. След 6 седмици разликата беше видима с просто око. Краставиците с маята имаха тъмно-зелени листа и продължаваха да завързват плодове, докато стандартните лехи вече показваха признаци на изтощение. В края на сезона Велчев измери добива и лехите с маята дадоха с 43% повече плодове, като продължиха да раждат с цели 6 седмици по-дълго. Той написа доклад, подробен, с таблици, с измервания, с препоръки за въвеждане на метода в практиката. Предаде го на ръководството на станцията, ръководството го прие, постави го в папка и папката легна в архива. Велчев беше преместен на друг участък следващата година, защото станцията получи нова програма за изпитване на минерални торове, финансирана от Централното министерство. Докладът му никой не прочете, не защото някой го е скрил нарочно, а просто защото по онова време парите идваха от торовете, а не от маята. 10 години по-късно, в 1978, изследователи в Унгария публикуваха подобни резултати в земеделско списание. Те също установиха, че дрождите в почвата стимулират коренообразуването и удължават плодоносния период при краставиците. Статията беше прочетена от специалисти, цитирана в 2 доклада и след това забравена. Не защото е грешна, а просто защото никой не е печелил пари от нея. Постави харесване за Стоян Велчев. Той го заслужава. Сега нека разберем какво точно се случва под земята, когато маята влезе в лунката, защото когато разбереш механизма, никога повече няма да гледаш краставицата по същия начин. Представи си, че коренът на краставицата е като дете, което живее в семейство, където масата винаги е наредена. Храната е горе, в повърхностния почвен слой, винаги достъпна, винаги близо. Детето не се налага да търси, не се налага да се напряга, не се налага да слиза по стълбите. Расте, но расте плитко. Когато в юлската жега горният слой изсъхне и изгори, детето остава без храна, защото никога не е научило да търси по-дълбоко. Точно това се случва с краставицата, засадена по стандартния начин. Коренът ѝ е плитък, защото никога не е имал причина да слиза надолу. Маята в лунката променя тази логика от самото начало. Когато прясната мая попадне в топла и влажна почва, богата на органика, тя започва да се размножава бурно и да произвежда вещества, които изпращат директно към корена на краставицата. Едно от тези вещества е хормон на растежа. Нека го наречем сигнал за търсене, защото точно това прави. Казва на корена: слизай надолу, там има повече. Под влиянието на този сигнал, кореновата система на краставицата расте от 3 до 10 пъти по-бързо и по-дълбоко. Вместо плитка, мрежа в горните 10 см,
Краставицата пуска мощни корени на 30, 40, 50 см дълбочина, където почвата е винаги влажна и богата на хранителни вещества, дори в най-горещите юлски дни. Когато горният слой изгори, краставицата просто продължава да се храни отдолу. Затова ражда до мраза. Усещаш ли разликата? Не е тор, не е химия. Просто е сигнал, изпратен в правилния момент, в правилното място. Сега за грешката. Тя е само една, но е фатална. 9 от 10 чули за метода с маята, вземат пакетче суха мая от рафта, защото е по-лесно, по-евтино, по-удобно. Изглежда логично, нали? Мая е мая. Не. Сухата мая е покрита с химически емулгатор, за да издържи в пакетчето при стайна температура. Тази химическа обвивка не се разтваря бързо в студена почва. Сухите дрожди лежат в лунката, опитват се да се събудят, но местните микроорганизми в почвата ги изяждат, преди да са успели да се активират. Или просто изгниват. Ти мислиш, че си направил всичко правилно. Засаждаш краставицата с увереност и след 6 седмици виждаш точно същото, което виждаш всяка година. В края на юли завръзките спират, листата пожълтяват, растението угасва. Не разбираш защо, мислиш, че методът не работи. А всъщност методът работи перфектно. Просто си използвал грешния вид мая. Прясната мая на купче е жива армия, готова за работа веднага, щом усети топлина и влага. Сухата мая е спяща армия, обвита в химическа броня, която в почвата рядко успява да се събуди на време. Разликата в резултата е видима след 2 месеца. Третираните с прясна мая растения са тъмнозелени, с плодове, докато нетретираните или третираните с суха мая са пожълтели и спрели. Напиши в коментара: използвал ли си суха мая в лунката? Напиши и от кой регион си. Ще видим дали има закономерност. А сега протоколът. 5 стъпки, конкретни, с точни количества и резултатът идва бързо и е видим с просто око. Първо, изкопай лунката и на дъното й сложи една шепа зрял компост или огнил тор. Маята се нуждае от органика за храна и без компост в лунката маята умира, без да е произвела нищо полезно. Ако нямаш компост, сложи шепа суха трева или листа. Второ, вземи прясна мая на купче от хранителния магазин. Отчупи парченце с размера на лешник, около 5 до 7 грама, и го натруши директно върху компоста в лунката. Не го разтваряй предварително, не го смесвай с нищо, просто го натруши наситно. Трето, добави една супена лъжица дървесна пепел върху маята. Пепелта е задължителна, защото при работата си маята извлича калий от почвата и ако не компенсираш, след 4 до 5 седмици ще видиш жълт кант по листата на краставицата и криви плодове. Пепелта предотвратява това. Четвърто, полей обилно с топла вода, около 25 до 30 градуса. Студената вода спира маята, дрождите изпадат в анабиоза и не работят, а топлата вода ги събужда веднага. Пето, засади разсада или семето отгоре и зарии. Не разбърквай, не смесвай, просто зарии. Маята ще намери пътя си. Ако не си засадил с мая в лунката, можеш да направиш течна подхранка. Разтвори 100 грама прясна мая в 10 литра топла вода. Добави 2 супени лъжици захар за старт, остави на слънце за 2 до 3 часа да шупне. После разреди 1 литър от разтвора в 5 литра вода и полей по 1 литър на корен. Прави го максимум 2 пъти на сезон, защото повече не е по-добре. Сега нека съберем всичко на едно място, за да видиш пълната картина на това, което се случва под земята. Дрождите в лунката са първият механизъм, основата на всичко останало. Те колонизират зоната около корена и започват да произвеждат хормони на растежа, които изпращат сигнал към младите коренчета. Слизай надолу, там има повече. Без този сигнал коренът остава плитък и умира от глад в юлската жега. Дълбокото вкореняване е вторият механизъм, който следва директно от първия. Под влиянието на дрождовите хормони, кореновата система расте 3 до 10 пъти по-бързо и достига 30, 40, 50 см дълбочина, където почвата е винаги влажна и богата на хранителни вещества. Това е разликата между краставица, която умира в края на юли, и краставица, която ражда до мраза. Компостът в лунката е третият механизъм – храната за самите дрожди. Без органика дрождите умират,
преди да са произвели нещо полезно, а с компост те се размножават бурно и работят през целия сезон, като непрекъснато хранят корена отдолу. Пепелта е четвъртият механизъм – защитата срещу калиев дефицит. Дрождите при работата си извличат калий от почвата и ако не компенсираш, след 4 до 5 седмици виждаш жълт кант по листата и криви плодове. Една супена лъжица пепел в лунката предотвратява това напълно. Топлата вода при засаждане е петият механизъм – ключът, който отключва всичко останало. Студената вода спира дрождите в анабиоза и те не работят, а топлата вода ги събужда веднага и те започват да произвеждат хормони още в първия час след засаждането. Прясната мая вместо сухата е шестият механизъм – разликата между успех и провал. Сухата мая е обвита в химическа огвивка, която не се разтваря на време в почвата, и местните микроорганизми я изяждат преди да е успяла да се активира. Прясната мая е жива армия, готова за работа веднага. Когато всички 6 механизма работят заедно, от списъка ти за агроаптеката изчезват вкоренителят, водоразтворимият тор и фунгицидът срещу кореново гниене. 75 лева на сезон се превръщат в лев и 50 стотинки. Провери сам, като стигнеш до касата следващия път. Сега имаш избор и той е прост. Път А е пътят, по който си вървял досега. Купуваш вкоренител за 15 лева, тор за 25, фунгицид за още 20 и в края на юли пак гледаш празна леха и се примиряваш, че сезонът е свършил. Следващата година повтаряш същото и очакваш различен резултат. Път Б е пътят, който видя днес. 2 купчета прясна мая за лев и 50, шепа компост, лъжица пепел, топла вода и краставици до мраза. Кофа от един храст, без нито лев тор. Напиши в коментара А или Б и обясни защо, не за мен, а за теб. Когато формулираш на глас, чуваш себе си. Напиши и колко корена краставици отглеждаш и в кой регион си. Ще видим дали има закономерност по области. Докато четеш това, някъде в градината ти, коренът на краставицата търси път надолу. Не защото някой му е казал, а защото това е природата му – да слиза към влагата, към храната, към живота. Когато слагаш мая в лунката, ти не правиш нищо повече от това да му дадеш причина да си спомни какво е бил създаден да прави. Силата не е в торовете от агроаптеката и не е в химията с розова течност. Силата е в знанието, което дядо ти е имал, но никой не е печелил пари от него, затова никой не ти го е казал. Ако това видео ти беше полезно, ти знаеш какво да направиш. Иди в дълбочина. Там е всичко.